къса търси и мания на Вълчан войвода. Посочено има именно това място. Какъв гледам, това е някакъв зид. Именно става въпрос за триъгълен вход на пещера. Като гледам, точно това е триъгълен вход на пещера, който е зазидан най-вероятно от хайдутите на Вълчан войвода. Казва, че имало няколко тона, не знам дали е истина. Много интересно, те скали, това е нареждано право. Да. Тук е именно входа на пещерата. Пак всичко си отговаря. Вход в копан Ломбер. Виждате. И преди милиони години се лечи, че тук от тук пещерата е било явно древен извор. Е извирала вода, именно е вкопала тези двата бъйра от ляво от дясно. Именно за това се е получило това задънило място. Имахме един нишан. Говоря трите дупки. Всичко си отговоря. Но не може да се пипа. Вълчан войвода, живейки в различни територии на България, на всяка една територия, е имал скрити иманията. Той тези иманията ги е вадял от римските хазни и монетарници, които са три в България. Знаете и кои са. А това тук именно е в Централния Балкан. Именно това е едно от мястото, което трябва, нали, естествено да му е удобно и да е близко до древен път, който, нали, да има бързо, да могат да се вземат пари за оръжие и други нужди. За тези пари знам, че са били подготвени за освобождението на България, но тази част тук специално не е била дадена. Дадени са и ни пари от самото начало, които той обещал да дадат. А после много интересно място. Тук има знак, че има карта. Купано някъде. Чакай малко. Това не е за много за камера, по-добре да не се показва.
наистина много интересни места тук. Много хайдут, много нещо е минало тук. Много, много. Просто нямам думи.